Да почнем от сега. Какво? Това е челен, това е челен белгийски опит. Някъде и ще такова. Как е дупки, тук са нека. А къде го се шове? Налично. Кой е карта? На кой му трябва карта? Дай една карта на мен. Ето това. Кой стартира? Да, кой? Имам бири. Достатъчно количество. Дай да направим така. Хайде да разказвай ги, защо? После да пие сам бира не е работа. Не, мисълта ми, айде сега да направим така, аз декларирам, че ще намеря две предавата, то да си изпия сега бирата. Не може, не по правилата. Не, аз предлагам да тръгнем общо с тебе, да тръгнем в кога да си правя компания. Да, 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 да. Може и така, може. Айде, тук само, тя трябва ли прави компания, ако сами? Айде, ние сме, сега пиши и ние. Асен и аз. Значи, едва ти казваш, коя... Така напиши Асен и аз. Дръжи мазо мутро. Това е първия път, но това втрезо с тях. Понеже виждам, че два вида има. Не. Колко чаш? Един вид има, не започнат. Шумен скрутен.